Здравейте, хора! Искам да се извиня първо, че се не съм... Извинявам се. Че не съм... че се не съм... Добре. Че не съм качвал давна клип. Просто... Знаете как е лятото. Или ще си на село, или ще си на почивка, или ще си на града до селото ти, което беше супер яко. Имам доста да ви разказвам оттам. Първо... Не знам дали знаете... По-малко от 10 дена. И ад. Край с нашата ваканция. Това е супер гадното, защото някакви си мижеви... Сега е 8, някаква седмица, да речем, остава, защото де факто да, дори е понеделник. 7 дена. И през тези 7 дена фръкват толкова пари. И то за една година. Добре, разбирам, трябва да се учим, трябва да таковам, да сме образовани, за да си намерим работа, но не разбирам защо трябва да фърчат толкова много пари за учебници, при положение, че на мен това не ми влиза в работата, но депутатите могат да си гълтат в гърлата, а не могат да ни пуснат безплатни учебници. Не, че ще се опаквам, че са прекалено скъпи, защото всеки може да отиде на борса за учебниците и да ги намери по 5-6 лева, но въпреки всичко има и специални предмети, по които трябва да учат някои хора и се поръчват от производители и не са чак толкова ефтини. И някои хора просто нямат възможност да си го купят. Нали, защото не всеки е богат и... не богат, не всеки е финансово възможен да си позволи дори и нови дрехи. Слава Тебе, Господи, не съм достигал до това ниво. Но нищо не се знае, утре може всичко да стане. И просто цялата тази идея с парите и новото училище и всичко просто почва да ми трепери отвътре. Както и да е. Да ви разкажа за града до селото ми. Извинявам се. Такова. Значи, той е на 6 км от моето село и в самия град имаше рожден ден и... да речем, че има панаир, нещо като събор, нещо такова и има луна парк, при който аз прекарах половин един час, похарчвайки 20 лева и така на вятъра за няма 20 минути кеф. И после сигурно още 50 лева по моя задник, но си купих чанта и още някакви работи, купих си сладкиши, които изядох. Да, и захарна ябълка, която се омазах до лактите, буквално. Защото се разтече в колата. Защото тази пусна парното, не знам защо. И както и да ви разкажа за луна парка, беше супер якото. Значи имаше... Сега ще ви разкажа какво има. Има блъскащи колички, някакви бебешки въртележки влакчета, паратропер, флипър, гондола и Crazy Surf. Така, сега ще ви обясня какво означава блъскащите колички, всеки се е возил, няма какво да обяснявам. Паратропера е просто едно огромно нещо, прилично на голям чедър. И то се накланя на ето така, нали, и се върти в кръг просто. И е толкова скучно, че аз дори не се качих. Така, флипъра. Пак се накланя на така, платформата от това така, и платформата се върти на едната страна, и самите седалки се въртат на другата страна. И е супер задушаващото, защото предпазното нещо, което те предпазва, нали, да не изтвърчиш. Човека ме заключи, нали, с цел да не изфърча, защото аз съм 115 килограмово нещо, момче, добре нещо, момче, и просто той ме заключи, нали, на последното и понеже гърдния ми кош е по-голям и той ме притисна и аз не можа да си взема капка въздух и просто дишах така. И не стига, че дишах супер малкото и свикнах с това, не знам как. Не трябваше да чакам 10 минути, за да се напълни с хора. И най-накрая дойдоха още 3 момичета и 2 момчета и това чудо тръгна.
И при което, нали, при силната скорост и въртенето и цялото такова, и на мен се зави свят. И просто слизам от него и правя една права черта, права пряка, права цепа и скачам от платформата и щях да падна в дупка, защото там има дупки. Та, гондолата. Тя е лодка на типа на лодките, гондолите, лодките и просто прави така, прави 90 градуса, слиза надолу. Беше супер якото, имам клип от там, но няма да го качвам, защото е с лошо качество и е семейен, защото по-голямата част от семейството ми се съдържа в клипът. Затова няма да го качвам поради авторски права и някакви такива. Не, че те ще знаят, че съм го качил, както и да. Crazy Surf. Crazy Surfът е много седалки, примерно да са 15 и да се въртете така. Спират горе и така 3 минути. И общо дето беше пълно с цигани. Имаше доста сладкиши и бяха след площада бяха опънали някаква супер яката бирария. И там пиехме бира и ядохме все таки пъпчета и някакви такива. Те ядоха нашите, че не бяха яли, аз си хапнах малко да не ми стане нещо. Поради тяхната логика. И спих половината бира на брат ми. Както винаги, пияницата мръсне. Та, надявам се тази година да ви е много успешна. Пожелавам ви от до шестици, ако можете. Ако не, поне четвърки, защото четвърката е златната среда според мен. И както неведнъж съм казал, четвърката няма по-хубаво нещо от нея. Та, пожелавам ви успешна година. Успешно завършване на годината, доколкото е възможно. И така, за тези, които са в нови училища и им предстои и са били непокорни като мен, моля ви, не псувайте учителките. Там сме по наше желание. Ще ни свърлят като мръсни котата. Да. И така, надявам се клипа да ви е бил интересен. Долу в описанието ще намерите линк на Facebook страницата ми и на моят Instagram. Благодаря ви за гледането. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре. Ако не, знаете си пак палец нагоре. И благодаря отново за гледането. Няколко повторяш веднъж ми за пръв път. Хайде, чао!